Черният кошмар пърди, пак готов е за дрисни. Хора, няма да повярвате какъв ден е днес. Точно така, днес е петък 13 и баба Гранушка има рожден ден. Ей! Бабо, гледай тук как съм ти украсила. Какво ще кажеш? Ти знаеш, че всичко е откраднато от тебе. Айде всички да пеем. Честит рожден ден! Happy birthday to you! Милионер Селено! Ето тази ден ще играе ролята на тортата, мъндата хване рядкото щастие. Я кажи ти на колко години ставаш? По-добре не казвай, защото хората могат да се оплашат. Малка подсказка. Родена е преди да е основана България. Ами хайде, Гранушки, стана време за партито! A few moments later.